Работа с повдигателни съоръжения – кари. Карите са подемно-транспортни машини, които според вида задвижване се разделят на мотокари, електрокари и различните групи ръчноводими кари с придружаващ водач. Документация, свързана с безопасното използване на кари. Паспорт и инструкция за експлоатация от производителя. Всяка фирма-производител на мотокари разработва и предлага на клиентите си при покупка инструкция за експлоатация на съответната машина. В тези ръководства се съдържат и инструкции за експлоатация и правила за безопасна работа. В инструкциите за експлоатация на производителя на даден мотокар може да бъдат включени специфични правила, адаптирани към дадената конструкция. Затова е важно водачите да са запознати с инструкцията на производителя. Поддържането и ремонта на мотокарите също се регламентират в инструкциите за експлоатация. По правило тази дейност се извършва от специализирани фирми. На определен брой моточасове се сменят масла, филтри, при необходимост се регулират клапани, обороти на двигателя, подмяна на резервни части и цялостна проверка на работата на мотокара. Инструкции и правила за безопасна работа с кари. Чрез правилата и инструкциите трябва да се определят конкретни изисквания за безопасна и здравословна работа, които да се изпълняват при организацията на работата, експлоатацията на работното оборудване, прилаганите технологии, както и за поведението на работещите при извършване на съответния вид работа. Съгласно Наредба 7 от 1999 г. за минималните изисквания за здравословни и безопасни условия на труд на работните места и при използване на работното оборудване, при което съществува риск за безопасността и здравето на работещите, работодателя осигурява прилагането на писмени инструкции. Предоставяне на информация за опасностите. Работодател е длъжен да предостави на работещите с електрокари и мотокари информация за всички възможни опасности, за мерките, които са предприяти за отстраняване, намаляване и контролиране на рисковете и по всички въпроси, свързани с безопасността и здравето при работа. Правила и схема за движение на карите на територията на предприятието, товаро-разтоварните площадки и складовете. Във всяко предприятие се разработват конкретни схеми и правила за движение на карите на територията на предприятието, товаро-разтоварните площадки и складовете. При изготвяне на схемите и правилата се обозначават съществуващи опасности и източници на вредни за здравето и безопасността фактори. Поставят се предупредителни знаци, маркировка на транспортните коридори, пътни знаци. Конкретни изисквания към знаците и сигналите за безопасност има в Наредба номер РД 07/8 от 2008 година за минималните изисквания за знаци и сигнали за безопасност или здраве при работа. Правоспособни лица. Съгласно Наредба номер 10 за осигуряване на здравословни и безопасни условия на труд, при работа с кари, за управление на кари се допускат само правоспособни лица, които са придобили правоспособност за работа с кари и притежават свидетелство за работа с кари и които са оправомощени с писмена заповед на работодателя. За изпълнението на определени професии и длъжности, като например огняри, кранисти, електроженисти, електро- и мотокаристи, законодателството предвижда изискванията за притежавана правоспособност. В тези случаи, при проверка от контролните органи, работодателите следва да представят копия от документите за правоспособност за работниците, чието професии и длъжности изискват това, а самите работници следва да носят документите за правоспособност в себе си. Свидетелствата за правоспособност на лицата, които управляват кари, се актуализират на 5 години след изкарване на опреснителен курс. Дневник на карите. За всеки електрокар и мотокар се води документация със съдържание съгласно Наредба номер 10 от 2004, в която се описват данните за кара, заводски номер, година на производство, дата на пускане в експлоатация, планови технически прегледи, обслужване, забелязани дефекти, планови и извънпланови ремонти, смяна на части и агрегати, поставяне на допълнителни приспособления. Това е дневник за техническо обслужване и ремонти. Освен него, съгласно Наредба 10 за осигуряване на здравословни и безопасни условия на труд при работа с електрокари и мотокари, се води и сменен дневник, в който се записват забелязаните неизправности след всяка работа с кара. Специфични изисквания при експлоатация на електрокари и мотокари. На карите се поставя табела с контрастен цвят с регистрационен номер, съгласно Наредба номер 10 за осигуряване на здравословни и безопасни условия на труд при работа с електрокари и мотокари.
Инструктажи. Инструктаж и обучение на работното място. На работниците и служителите, работата на които е свързана с използване, обслужване и поддържане на машини и други технически съоръжения или които са заети в дейности, създаващи опасност за здравето и живота на хората, освен инструктаж на работното място, се провежда и обучение по утвърдена програма и изпит по правилата за осигуряване на безопасни и здравословни условия на труд. Резултатите от изпита следва да се оформят в протокол, който да се съхранява в досието на изпитвания. Едва след успешното полагане на изпита, служителят може да се допусне до самостоятелна работа. Ежедневен инструктаж и техническа проверка. Преди започване на работа, водачът задължително трябва да получи подробни указания за маршрута, за вида и особеностите на товарите, които ще транспортира и манипулира, и за характеристиките на работната среда. Преди започване на работата трябва да се проверява техническото състояние на кара и да не се допуска експлоатация на неизправен кар или работа след поява на повреда или необичайни шумове. Препоръчително е да има доказателства за извършване на проверката на техническото състояние на кара преди работа, като за улеснение може да се използва чек-лист. Периодично обучение. Съгласно наредба номер РД-07-2 от 2009 г. за условията и реда за провеждане на периодично обучение и инструктаж, следва да се провеждат обучения по безопасност и здраве при работа с определена продължителност и срок на работниците и служителите, работата на които е свързана с използване, обслужване и поддържане на машини и други технически съоръжения, за които се изисква правоспособност за работа, както и за работниците и служителите, заети в дейности, които създават опасност за тяхното или на други лица здраве и живот. За всички работници и служители, заети с посочените дейности с повишена опасност, следва да се предвиди и ежегодно обучение по безопасна и здравословна работа. В повечето случаи това са и дейности, за които се изисква правоспособност. Екипът на СТС Инженеринг ви желае безопасна и приятна работа!